И let's go, майко! Купона продължава. Само тук и сега. В радиото Турутка. Ритъмът на сърцето, бе. Продължаваме специално за ККС-вито. Много специално за нея да бъде. За мен е чест и удоволствие да ви представя админа на радиото Турутка. Мишлето и Болида, много специално за тях да бъде. Всичките ми слаби точки знаеш, за да си ме действаш както пожелаеш. Каквото и да кажа многократно, се убедих, че правиш всичко необратно. И аплодисменти навлизаме специално с DJ Sando. Сърцето ти да не раня внимавам, както си мълча така накрая. Let's go! Навлизаме специално за Жак Боса. Пак дръсни ме пак. Аре, специално за уникатна на подкаста без дубликат, специално за Минето. Специален поздрав за DJ Илия Шамара, много специално. Аре, продължаваме специално за колегата, за DJ Генчо. Оригиналния, специално за Батко. Къде да ми се извиниш? Аре, също така нека бъде специално за Валето, сладката, чуката на радиото Турутка. Специално за Бони, за Сиси Испанката, за Амет Телепорта, много специално, за DJ Али Звездата на Ямбо. Айде също така продължаваме с уникалните поздрави, специално за всичките турутки. Специален поздрав за Таня Койнане, много специално. И после влюбено ме гледаш най-нахално. Айде така също така продължаваме специално, уникално, вертикално, перпендикулярно, специално за най-добрите диджеи в радиото Турутка. Пак ден, два, три, Малдиви стига, чух ден, два, на остров Крит, страстта я палят като кибрид. Специално за диджей Иван Про. Ден, два, три, да постанем L.A. Да, ти ще решиш къде да ми се извиниш. Също така продължаваме с уникалните поздрави. Специално за радиото Турутка. Ритъмът на сърцето, бе. Лично и категорично от мен самия. DJ Оги Микса. Оригиналния. Пак, дръсни ме пак. Ден, два, три, Малдиви стига, чух ден, два, на остров Крит, страстта я палят като кибрид. Степ, на някой плаж. Ден, два, три, да постанем L.A. Да, ти ще решиш къде да ми се извиниш. Айде за Турутки, страстта не палите като кибрид. Продължаваме с уникалните хитове. Само тук в радиото Турутка. Пускай хитове до дупка.